Здравейте! Аз съм Елена Димитрова. Да се представя. Част съм от маркетинг екипа на издателство Клет България. Днес с мен са моите колеги доктор Нина Дългачева-Колева, която е ръководител на редакторският екип за предучилищно и начално училищно образование в издателство Клет България, както и Васка Николова, която е редактор в екипа на Нина. Радвам се, че съм с вас днес. Можете и вие да се представите сега и да започнем официално днешната среща, посветена на STEAM обучението в трети клас, едни възможности за формиране и развитие на компетентностите, необходими за 21 век. Вярвам, че темата ще е интересна, провокирана е от издаването на нашата нова поредица учебни помагала, свързани с STEAM обучението, за която Нина и Васка ще ви разкажат по-късно в обучението. Заповядайте, момичета, вие сте. Благодаря. Благодаря, здравейте на всички, здравейте колеги. Благодаря ти, Ели, за поканата да водим този вебинар. За нас е удоволствие да се срещнем с толкова много мислещи, вълнуващи се колеги от модерното образование. Лично аз намирам смелост да застана като говорител на тая тема по време на STEAM вебинара, заради една моя така голяма професионална гордост, а именно факта, че преди 3 години защитих дисертация, която е в сферата точно на тези интегрирани научни области, а именно във връзка с интегрирането на информационни и комуникационни технологии в процеса на екологичното образование в началното училище. Като мой научен ръководител тогава беше под научното ръководство на професор Илияна Мирчева. Така че по време на и на теоретичния анализ и после на експерименталната си работа придобих така доста познания, а и опит в началното училище по тая тема. Та това ми дава сега самочувствието да застана тук и да говоря. Две думи, Васе, ти да се представиш пред колегите преди да започнем. Да, благодаря ти, Нина. Да, аз съм Васка Николова и съм редактор в издателски проекти детски градини и предучилищно възпитание и начално образование. И си заставам в качеството на редактор, който има дългогодишен опит като учител и който има удоволствието да работи с такива имена, като професор доктор Иляна Мирчева и доктор Нина Колева. За мен е удоволствие, че мога да работя в екип с такива имена и да създадем и да създаваме продукти, които са в тенденциите на съвременното обучение. Давам думата на Нина да продължи. Благодаря, Васе, за мен да е удоволствие да работя с теб в екип и така да започнем, как длъжни сме просто да започнем с фокусиране, уточняване на понятията, които ще използваме, въпреки че съм убедена, че едва ли има начален учител в България, който да не знае вече, нали, какво точно означава абревиатурата STEM и все пак да не оставаме длъжници на науката. Нека да кажем откъде идва тази абревиатура. STEM идва от science, което означава наука и по-точно конкретно природни науки. Тоест, това е територия, която се занимава с конкретно изграждане на научно мислене при учениците. Как се изгражда това научно мислене? Ами, чрез наблюдение, чрез задаване на въпроси, прогнозиране на очакваните отговори. Това означава формулиране на хипотези, какво би се случило, ако нещо се промени или нещо се случи. Провеждане, разбира се, на проучване и експерименти, анализ на резултатите, представяне на тези резултати чрез диаграми, скици, плакати, таблици, портфолия и, разбира се, накрая формулиране на извод. Лично аз смятам, че това е доста трудна дейност, включително и за някои възрастни. Technologies. Това са технологиите. Как се изгражда технологично мислене?
Технологично мислене имаме тогава, когато при наличието на даден реален проблем, първо той трябва да бъде регистриран като такъв и след това да бъдат проучени възможните решения за неговото решаване, да се съобрази какви точно инструменти да се използват и да се измисли или пък изобрети подходящ продукт, който да бъде тестван и ако се налага да бъде подобрен. Инженерство. Инженерната мисъл пък от нея се очаква да може да проучва кои материали са най-подходящи, да се измисли дизайн на конкретна конструкция или модел, да се планира работа по създаване на тази конструкция и накрая съответно да се осъществи, да се построи самия продукт на практика. Математикс, разбира се, това е велика наука, която в този случай трябва да бъде преведена на езика на ежедневния живот, да бъде приложена на практика по съвсем непринуден начин. Как? Чрез обикновено сравняване, измерване, дори с подръчни средства. Но не е нужно в тази сфера да се борави с някакви сложни термини, формули или пък числови изрази. По-скоро децата, учениците в началния етап трябва да имат възможност да открият математиката около себе си, да се умяват да откриват алгоритмите около себе си, математическите алгоритми, и да намират къде е тяхното приложение, с какво може да им бъде полезно. Така, в последните години обаче към STEM абревиатурата се добавя и едно A, което е за изкуства, arts, и се чете вече STEAM. Защо се появява това A в абревиатурата? Ами защото се търси начин всички тези научно-технически, конструктивни дейности малко да се омекотят през призмата на изкуствата. Било то изобразителни, приложни, с формите на поезията. Трябва да има малко, как да кажа, хуманитарен привкус в цялото това STEM обучение. И съвсем последните години, наскоро аз сравнително наскоро чух и за добавянето на буквата R, т.е. вече термина се чете stream. R is for reading, четене, т.е. четивната компетентност, четивната грамотност също влиза в фокуса на STEM обучението тогава, когато имаме текстове, които да бъдат опора за анализ и провеждане на STEM обучение. От моя гледна точка, кои са характеристиките на STEM обучението? На първо място, разбира се, това е интердисциплинарно обучение. Какво означава това? STEM не е нито отделен урок, нито отделен учебен предмет, нито най-малкото един учебен час отделен, напротив. Тук говорим за комбиниране на знания и умения от различни STEM дисциплини и то за решаването на реални житейски проблеми. По този начин ние трябва да подготвим учениците за бъдещите предизвикателства, защото отвъд класната стая живия живот нито е фрагментиран на области, нито пък ни поднася изненади, които са в конкретна област. Обикновено неочакваните събития са доста комплексни и един човек трябва, една личност трябва да има комплексно мислене, за да може да се справи с нея. В същото време, друга характеристика на STEM обучението е неговата интеграция. Това също е общ белег с екологичното образование, между другото. STEM обучението следва да бъде интегрирано вътре в текущата ни педагогическа практика. И поради тази причина е полезно, когато се подбират теми за STEM обучение, те да бъдат в подкрепа на съответното учебно съдържание, за да бъдат като естествено продължение или пък естествен увод към някоя от темите, които се изучават в вече конкретни учебни предмети. Активно учене. Сега, това е нелеката задача на учителя да постави учениците в активна позиция.
Когато говорим за активна позиция, обаче нямаме предвид активно слушане, активно четене и активно преразказване. Не. Говорим за една провокация на учениците да мислят и сами да изграждат своите знания. Мнозина от вас знаят, че това е всъщност основната идея на конструктивизма. Да могат сами да откриват закономерности. Това е изключително трудна, нелека задача да се създаде такава среда, подходяща за активно учене. Положителна емоция е следващата характеристика, която съм отделила. Защо имам това предвид? Учените много отдавна са доказали, че когато учебният процес е съпроводен от приятни емоции, човек завинаги остава обвързан с изучаваната материя. Дали са природни обекти и явления, дали са компютри, компютърни технологии, дали са технологични джаджи или каквото и да било. Ако на детето му е приятно и интересно, то ще остане у него завинаги. Сега, тук нямам предвид, че ние трябва да се целим да имаме едни вечно ухилени деца, които приливат от радост. Не, говорим за различни видове положителни емоции, които трябва да поражда обучението. Това може да е ентусиазъм, учудване, удивление, може да е упоритост, да не успяваш нещо, обаче въпреки това да продължаваш да опитваш. Знаете историята за Томас Едисон и неговите 300 крушки, нали, които никога не светнали. Може да е любопитство. Разбира се, какво по-хубаво от това да дадем на учениците радост и особено възторг, нали, от собствените им постижения. Приложимост на знанията. Следващата характеристика, която съм отделила. Какво имам предвид? Това, че придобитите знания и умения не следва да са абстрактни, не трябва да са сами за себе си, още по-малко заради оценка, те трябва да имат практическо приложение, т.е. да могат да се прилагат при решаване на конкретен проблем и съответно ученика в края на STEM обучението следва да остане с усещането, че неговите изобретения имат смисъл, че той върши нещо важно и значимо, че играе наистина като възрастен. И не на последно място, достъпност. Достъпност за нас, за учителите. Какво имам предвид? Защото до сега говорих за това какво трябва да се случи. Все учителите трябва да го организират. Но разбира се, най-добре е ако разполагате с STEM лаборатория. Чудесно би било да имате сериозни познания задълбочени познания в някои от тези научни дисциплини. Но дори да нямате нищо от изброеното, вие трябва да можете отново да провеждате STEM обучение, независимо от средата, независимо от мястото, на което се намирате. С подръчни материали, в класната стая, в парка, на двора на училището. STEM обучението всъщност е въпрос на мисъл и организация, а материалите са на второ място. Те са допълнение. Затова смятам, че е много важно STEM обучението да бъде достъпно за всеки. Сега сигурно ще попитате защо е необходимо STEM обучение. Ами, краткият отговор гласи, защото ситуацията го налага. По-сериозният отговор, защото редното е да осигурим устойчиво развитие на бъдещото поколение на човешкото общество. Устойчиво развитие означава да осигурим високо качество на живот на бъдещите поколения, без това да вреди по някакъв начин на природата, на средата около нас. В същото време обаче, ние всички виждаме глобалната екологична криза, нали, в какво се изразява. Виждаме климатичните промени. Виждаме как ресурсите намаляват, населението се увеличава и като че ли някой нещо се опитва да организира и да направи, обаче проблемите са видими все повече и повече всеки ден. В същото време интересът на бъдещите поколения към инженерството и точните науки като професия регистрирано е, че спада.
този интерес. Тоест професиите, които биха разрешили съществуващите проблеми, като че ли вече не са популярни, което е проблем. А тези професионалисти ни трябва днес, за да могат да спасяват света утре. И в този ред на мисли учените говорят за създаване на световни съюзи, на кооперация между държавите. Истината е, че технологиите в днешно време го позволяват, нали, на големи разстояния да работим заедно. Обаче същите тези технологии пък някак дистанцират личностите един от друг и ги затварят в себе си. Тоест аз тук съвсем набързо нахвърлях няколко проблема, които следва да бъдат решени с помощта на STEM обучението. Като целта ми не е да кажа, нали, че трябва да правим професионално обучение на всяка цена, а по-скоро да развием уния качества у днешните деца, които да ги превърнат в качествени професионалисти утре. Тоест, крайната цел на STEM обучението е така да образова днешните ученици, така че те да могат да притежават компетентностите на 21 век, а именно критично мислене, това научно мислене, за което говорих в началото, и способността му да решава проблеми. Креативност. Това е способността да се мисли нестандартно, творчески, да се излезе извън кутията, извън готовите решения, да се мисли има ли друг начин и какъв да бъде той. Кооперация. Т.е. да могат учениците да си сътрудничат, да работят заедно в екип и да развиват, разбира се, социалните си умения. И не на последно място, комуникация. Да споделят своите идеи и да общуват ефективно. Как всичко това ще се случи на практика? Тук е момента да дам думата на Васи, която ще даде някои съвсем практически вече сценарии, в които ще бъдат облечени моите теоретични постановки. Благодаря ти, Нина. Нина завърши с четирите компетентности, които трябва да развиваме учениците и е целта на това STEM обучение, за което до сега говорихме. И заради това ние в екип с професор Илияна Мирчева, в мое име като редактор и като добър помощник в лицето на доктор Дългачева, Нина, имахме идея да създадем една поредица от първи-четвърти клас, в която чрез която да реализираме формирането и развитието на тези компетентности, известни вече в обществото като 4К, 4К: критично мислене, креативност, кооперативност и колаборация. Ето как историята на създаването на нашата поредица. Решихме поредицата да се казва Бобърът и неговите приятели с тим проекти за първи, втори, трети и четвърти клас по-отделно. В момента ще ви представим как тези лични постановки, за които говори Нина, сме реализирали и сме ги развили в отделни проекти, във всяка книжка за всеки отделен час, за всеки отделен клас. Защо избрахме автор да бъде професор Илияна Мирчева? Защото, първо, тя е известна с своите научни публикации, които са над 200 научни публикации, монографии и статии, които са наистина в областта на модерното образование и които всъщност, с които тя участва в десетки национални и международни образователни проекти, които се проучват и апробират модерни стратегии за преподаване и в това число и стратегиите, посветени на STEM образованието. Тя е наш автор на учебници, на познавателни книжки, които са одобрени от МОН и които много начални учители, детски учители използват в цялата страна. Тя
провежда обучения с бъдещи и настоящи учители по разнообразни теми, които са свързани с природните науки, с социалния свят, екологичното образование и не на последно място STEM или STEAM обучението. Какво имаме, какво целим с нашите помагала? Първо, да вдъхновява учениците да мислят нестандартно при решаване на различни проблеми. Както каза Нина, да излязат от рамките на традиционното мислене, да провокираме тяхната креативност, да ги мотивираме активно да участват в процеса на учене чрез правене, за да могат да покажат своите индивидуални възможности, своите особености и да показват своите умения за кооперация, колаборация и да защитават своите идеи. Да реализират свои идеи, да ги тестват и подобряват. Това е другото. Как да ги тестват? По какъв начин? Как да използват уменията за изследване, за систематизиране на резултатите от тези изследвания, как да правят изводи. Всичко това сме го заложили в нашите проекти, в които учениците работят в екип, помагат си, обменят информация, всеки знае нещо, всеки дава някаква нова идея, умеят да общуват, да уважават другото мнение, да се вслушват в идеите, да извличат полезна информация от тях. Защо бобърът и неговите приятели? Защо този бобър? Ами защото бобъра се слави като инженера между животните. Най-добрият инженер. И той, неговото име е Кастор. Защо бобъра се казва Кастор? Ще попитат някой. Ами защото това е името на семейството, към което той принадлежи. Семейство на бобър и кастор. Защо кълвача? Ами защото кълвача носи идеята за опазване на околната среда, санитария на гората. А защо зайка? Зайка носи идеята за здравословен начин на живот. Не случайно в раничката има морков. А защо изглежда по този начин? Някой ще кажат, ми прилича на детска книжка. Да, това е нашата идея. Да прилича на забавна детска STEAM книжка, в която децата, играйки, ще научат да изследват, да пробват, да конструират, да правят изводи. Задължително условие беше да избягаме от учебникарският изглед на помагалото и не искахме да прилича нито на тетрадка, нито на учебник, искаме просто да прилича на книжка. Каква е концепцията? Всеки STEM проект е разработен на 4 страници, като всяка страница има своята роля. Първата страница, която е дадена и анонсирана темата, е уводна. На втора и трета, които представляват разтвор, са работните листове за провеждане на конкретната STEM дейност. А четвъртата страница има обобщителен характер. Сега ще покажа следващите слайдове в конкретика каква е структурата на всяка една от страниците. Разпространение на растенията избрахме тази тема, тъй като третокласниците са във възраст, в която темата за природата, за откривателството, за насекомите, за това е в най-висока степен ангажира тяхното внимание. Всеки третокласник, дори и моя син, когато беше на тази възраст, лупата взимаше, гледаше под лупа, какво нещо наблюдава и прави своите първи открития. И за това трети клас е насочен повече към природата. Какво съдържа уводната страница? Кратък текст за въвеждане в темата. В случая използваме знанията, които учениците са получили по човека и природата за разпространение на растенията. Как се разпространяват? Кои са условията за разпространение на растенията? Кой е виновника те да могат, кой е виновника да се образуват тези огромни масиви от гори или от треви, или от красиви растения по поляните?
За да си отговорят на този въпрос, учениците тук решават една изключително занимателна задача, като следват кода, да открият тази дума. И тази дума е вятър. Следващата задача, която също има занимателен характер, пак на базата на усвоени знания, можем вече да актуализираме знанията с каква формата на семената на растенията допринася за тяхното разпространение. Защото вятъра ще ги духне. Ама кое помага още? Формата как помага? И тук вече са знанията за вертолетчето, за парашутчетата на глухарчетата, за ясена на неговите всъщност такива като малки перки, които се въртят и се носят от вятъра на далечни разстояния. И за да може обаче знанието да бъде актуализирано до степен да се осмисли по-задълбочено, изискваме тук то да се напише. С какво формата допринася за разпространение на растенията? В най-елементарен вид. Нямаме за цел да се получат научни отговори. Не, това, което детето е научило, което мисли, че е вярното, трябва, очакваме да напише. За в помощ на този отговор писмен сме показали и сме предложили видеоклипове с интересна информация, които са и нагледна опора за разрешаване за отговор на конкретен въпрос, но и имат към всеки видеоклип има условие, което всъщност да насочи вниманието, както каза Нина, те да не са само такива да гледат пасивно, а да имат активно гледане с проблем, който трябва да открият и да го опишат на тези редове. А мотивационната страница е точно тази. Точно тази роля има. Да приготвим децата за активно участие е, какво? В дейността. Следват втора и трета страница, казах, че са на разтвор. Всъщност това са работните листове, които са свързани с конкретната STEM дейност. Как са структурирани? Виждате, че има специални рубрики, които се повтарят във всеки един проект. Тези рубрики дават стъпките, пътя на тази STEM дейност, на дейността, която ще помогне на учениците да разрешат проблема. А как се поставя проблема? Проблема се поставя с кратък уводен текст, в който участници са героите, или бобъра, или зайка, или двама, или всичките, или кълвача, имат някакъв проблем, пред който са изправени, някакво предизвикателство. И за да не са големи текстовете, всичките герои имат по една реплика, която загатва проблема, загатва продукта или загатва пъти, по който ще се реши дадения проблем. И след като този проблем се постави, следващата рубрика уточняване на продукта, чрез който ще се реши проблема. Тук, в тези подточки, са конкретизирани условията, критериите, на които трябва да отговаря този продукт. И това е много важно, защото всъщност по тези критерии учениците, след като направят своята конструкция, ще могат да дадат идеи за подобряване. Дали конкретният продукт така е конструирал, че да отговаря на тези критерии и какво трябва да се направи той, за да бъде подобрен. Но преди да го направим този продукт, трябва да проучим... Къде ми отиде мишката? Трябва да проучим и изберем подходящите материали за работа. Както виждате, какви материали сме дали за работа? Подръчни. Дали имате кабинет, ако имате още по-добре, но ако нямате, всички тези материали ги има всеки в къщи.
семена, нейлонова чанта, фолио, балонче, сешоар или пък обикновени листа. Всичко това всеки може да си го набави, без дори да може да изисква някаква специална STEM лаборатория, STEM кабинет. И как се избират тези материали? В случая децата коментират материалите, чекират тези, които ще използват. И материали, и инструменти. Чекират ги. Има в другите проекти следване на материалите, за да видят подходящите, и там вече подбора е даден в табличен вид. Така че по различни начини децата да могат да се научат да систематизират резултатите от своите изследвания. Събрали сме материалите, чекирали сме материалите, взимаме ги и следва инженерната задача за конструиране. С избраните материали трябва да направят в случая три еднакви обвивки. Даден описане продукта, който трябва да се изработи. Защо казвам описан? Защото всъщност тук е разликата в начините на реализиране на STEM обучението. Има три метода основни, по които се реализира това STEM обучение. Единият метод е обектно базирано обучение, другия метод е проектно базирано обучение и третият метод е проблемно базирано обучение. Вие вече сами забелязахте, че ние сме избрали третият метод, проблемно базираното обучение, което всъщност за нас като екип най-много отговаря на задачите, които се реализират чрез STEM обучението. Креативност, колаборация, критично мислене. Тоест, сами учениците да съберат знанията, за да могат да имат това инженерно мислене, за да си конструират от избраните материали продукта, с който ще се реши този проблем. В случая на Кастор трябва да му се обясни, трябва да му докажем как вятърът помага за разпространението на растенията. И за това сме подбрали семена, подбрали сме различни обвивки, тъй като в първата страница говорихме в каква форма са семената, в какви обвивки са, как са сложени, по какъв начин формата на семената помага те да се разпространяват. Виждате ли как задачите всъщност от мотивационната страница дават идеи за реализиране на проекта, но не ги показва, не ги назовава, не конкретизираме етапите. Първо вземи семена от еди какво си, второ вземи обвивка, за обвивка избери или използвай алуминиево фолио, направи го във формата на топка, вземи сега. Не, това е проектно базираното обучение. Там проектът е даден в стъпки с подчертан снимков материал, с фиксирани етапи, които ученика да следва. Това за нашия екип не води до креативност, а води до последователно изпълнение на зададените етапи, което, нали, е основата на проектно базираното обучение. След това следва арт. Нарисувай. Нарисувай конструкцията, която си направил. Нарисувай тази обвивка, за да може визуално децата да могат да изразят своето произведение. Да могат да го покажат на останалите. И тук трябва да направя една разлика между рисунка и скица. Защото в някои от тези указания в рубриката Нарисувай е да се нарисува скица, да се направи скица. Но каква е разликата между скица и рисунка? Това ще можем, разликите ще можем да научим по-детайлно
в уебинара, който ще направим следващия четвъртък, когато ще представим проектите, включени в помагалото ни за четвърти клас. Следващия етап в реализиране в разрешаване на проблема и изработване на продукта, в който ще се разреши, е да се провери конструкцията как работи. Провеждане на опит. И тук опитът е във вид на състезание за семена. Направени са различните опаковки, слага се обща черта, взима се един сешоар и се издухват. И по този начин се измерва вече математиката, кой на какво разстояние е летял. Всичките тези резултати се нанасят в следващата таблица. Системизиране на резултатите от опита. Видовете семена, разстоянието, което са отлетели, тегло на обвивките с семената. Затова тук сме дали в материалите и една електронна везна. Защото тази проверка има продължение. Кои семена са победители и обясни. Да даде обяснение. Има ли връзка между теглото и победата? От значение ли е формата на обвивката? Защо казвам от значение ли е на формата на обвивката? Защото някои ученици могат да се, нали, които имат по-изявени творчески възможности, могат да направят обвивки във формата на бомбон, във формата на пакетче, такова като кутийка. И тогава, като видят различните форми, как са се придвижили, тогава вече те ще дадат идеи за подобряване на продукта. И вижте, обаче, тук сме дали един допълнителен въпрос. А какво би станало, ако в обвивката има повече въздух? Какво ще избереш за обвивка на семената, ако трябва да вкараш повече въздух? И ето пак връщане отново на тези подходящи материали. Тоест, винаги детето е поставено в ситуация, в която трябва да размишлява, да комбинира знания, защото той е учило, че нали, телата имат обем, че някои тела имат са по-тежки, въздуха и той има маса. И просто всичкото това знание може да се използва тук, за да се обясни, да отговори на този въпрос. След като видят какви са резултатите от състезанието, след като се разсъждават на тези въпроси, за следващия етап. Идеите за подобряване на продукта, т.е. на ниво практика, ще разберат, че най-добре може би се движат продуктите, нали, конструкциите, които са кръгли, които имат овална форма, може да не са точно кръгли. И ето тук те ще могат да си запишат тези идеи. Понякога по добри конструкцията идеите не се записват, а се беседват в групата. Защото, нали, трябва да формираме колаборация и защитаване на идеите. Даваш идея и я защитаваш. Това, което всъщност учим по създаване на текстове, когато трябва да избереш начин и да защитиш своя идея или отговор на поставен въпрос. И накрая, това, което трябва наистина да бъде да бъде края на тази STEM дейност, към формулиране на извод. Но извода е свързан с продукта, чрез който ще се реши проблема. Как се разпространяват семената на растенията? Това, което трябваше да докажем на Кастор. От какво зависи колко далеч ще отличат? И всъщност това е извода, който трябва да напишем. С това работните листове по тази STEM дейност са така структурирани всички работни листове във всички проекти, включени в помагалата и за трети, и за четвърти клас, които вече са на пазара, а по същия начин ще бъдат структурирани и проектите в помагалата за първи и втори клас. Естествено, там задачите ще бъдат съобразени с нивото и да бъдат достъпни за нивото на знания на съответните ученици. Последната страница има обобщителна роля. Каква е нашата идея за създаване на тази обобщителна знания?
Ами да зададем любопитни факти, които ни показват как на практика са приложени знанията, които те са използвали, за да направят своя продукт. Или да дадат допълнителна информация. Например, тук в случая даваме допълнителна информация, че вятъра не само помага да се разпространяват растенията, ами в по-силни, ако е по-силен, той има разрушителна сила. И даваме конкретно видео за торнадото и знания за торнадото като природен феномен. И при своето движение тази фуния засмуква всичко по пътя си. Ето един начин. Вие да може да една идея да може да покажете тази фуния, като използвате една обикновена прахосмукачка, която всъщност като торнадо засмуква всичко по пътя си. Освен това, задаваме допълнителна информация, как освен вятъра могат да се разпространят растенията. Това са животните, които използват за храна семена на отделни растения. Те си ги крият там в почвата, забравят ги и така се разпространяват. И по този начин растенията се разпространяват. Това, с което завършва обобщителната страница, е една обобщителна таблица на ползваните области на познание. Не случайно искахме да сложим тази таблица, за да може ученикът, а и вие, да видите, да се конкретизират областите на познание, които са използвани в STEM дейността. Сайенса, науката, какво знаем, какво сме си припомнили, кои знания сме използвали. И ето тук те са изброени. От технологиите, които всъщност са обект на предмета технологии и предприемачество, избор на подходящи материали и уреди за изработка на конструкцията, спазване на етапите на реда на етапите на изработване. И аз бих добавила безопасност на работа. Защото всеки процес трябва да се следи за изработване, трябва да внимаваме за неговата безопасност. Инженерството. Това инженерство, което събира всичките научни знания, като се използват различни технологии и като се приложат математическите знания, се изработва и оформя конструкцията, чрез която семената да полетят по-далеч. Арт, това за което говорих, дизайн на опаковката. Някой може да иска да бъде по-оригинален, по-креативен и да направи много интересна опаковка, която всъщност, ако не се премести, не се счита за неуспех. Напротив, това е стъпка, за да могат децата да допълнят своите знания, като разберат, че не навсякъде, нали, като разберат, като си дадат идеи как да подобрят тази конструкция. И знанията от математиката, измерване на тегло и разстояние и използване на съответните мерни единици. Това, което искам да кажа накрая, е, че много често учителите са задавали въпроси, трябва ли в обученията, които съм, нали, посещавала, трябва ли накрая наистина да има продукт. Продукта да е, да, може и да има. Може да има продукт, който обаче да не върши работа. Но това е начало на нова STEM дейност. Защо да се обяснят какви са грешките, какво може да се направи или пък за какво може да послужи този продукт, който не служи за разрешаване на този проблем, но може да бъде основа за направа на продукт за разрешаване на друг проблем. Така че не търсете винаги да има продукт. Продукта в STEM обучението е процеса на мислене, на критично мислене, на оценка, дали отговаря на критериите, на уменията за работа в екип. Това е продукта на STEM обучението,
което всъщност ще формира у децата тези четири компетентности, необходими за 21 век, които каза, за които говори Нина Колева преди това. Аз с това приключвам своята презентация, като давам думата на Нина Колева да може да представи, да даде. Извинявам се. Ето, какво ще говоря. Извинявам се. Други проекти сме включили за трети клас. Ще помогнат на Бобъра третокласниците да направят, на Бобъра да се направи парашут, защото и той иска да полети с парашут. Пак по същия начин. Пак ще се изработват материали, ще се избират материали, пак ще се прави конструкция, пак ще има опит как работи тази конструкция, да организират състезания за семена, всичкото това, което за да помогнат на Бобъра да се отговори на въпроса кой е този, как така това растение се е появило тук, до езерото. Да създадат свое чудно растение. Ще измисля чудно растение, което никой никога не е виждал. Това всъщност е проект, в който децата трябва вече да приложат усвоените знания за среда на живот, приспособления към средата на живот, частите на растенията и дори как се разпространяват. И ето тук вече в този проект арт елемента играе важна и водеща роля. Да направят скривалище за рибката, която се страхува от своите неприятели и търси за помощ. Кой? Естествено, инженера между животните. На какви критерии ще трябва да отговаря това скривалище? Децата ще открият, когато вземат в ръце помагалото. Да изработят модел на убежище сред дивата природа. Ето едно знание, което децата могат да приложат на първия пикник с семейството, на който отидат или на първия поход. Да видят какви необходими материали, на какви критерии трябва да отговарят и какъв е плана за създаване на такова убежище. Сега вече мога да кажа и да дам думата на Нина. Да кажа, че аз свърших с моята презентация. Васа, сърдечно ти благодаря за така изчерпателно и компетентното обяснение и представяне на нашето помагало. И изключително много ви благодаря за интереса. Ще се радвам също да отговорим на въпроси, ако в последствие възникне някакъв въпрос за уточняване. Всичко добро, благодаря ви. Спокойна вечер, благодаря и аз.